Здравейте, аз съм Deadfire и днес ще правя кандидатура за Алакрафт. Така, първо започваме с къщата. Така изглежда отвънка. Всички страни. Така. Влизаме вътре. Тук съм сложил по средата един крафтинг тейбъл. До него две печки и до печките два честа. След това тук има стълб за горния етаж. Отиваме догоре и виждаме едно легло. Тук съм си сложил лампи и като цъкна това те светят. Да. Така, тук ми е леглото. Сега ще легна да спя. Така, тук съм сложил на килимче. Тук надолу ми е storage room, както виждате съм сложил тук Jack-o'-lantern в ъглите. И тук съм сложил 3 дини и Hellbell или Weed блокчета, както искате ги наричате. Така, това е къщата като цяло. Вижте Redstone системата, ако искате. Ето точно е ръчката, както виждате. Ето. Държи ще ви покажа системата. Значи натискаме ръчката и те засветкат. Как? Тук е ръчката. Не е това блокче е тук. Ето. Извинете. Не е това блокче. Ей тук, дете. Ей това блокче. Така. Тук слагаме редстоун отгоре, свързваме го и тук. Слагаме две лампи. Обикаляме ги целите с редстоун и сме готови. Натискаме ръчката и започва да свети. Да започнем с въпросите. Аз съм на 14 години. Не съм играл в други приват сервери. Майнкрафт играя от 1.7.3 версията. Не знам дали ще я знаете. Да, също така играя в Swordcraft. Серверът на Awakening Dawn, на Awakening 95. Да. И това е за клипът ми. Благодаря, че гледахте. Дано ти харесал клипът Awakening. И да, това беше всичко от мен. Чао!